Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да си направите маската на Калинката от анимацията Калинката и черният котарак. Тъй като гледах видеото на Боряна Стефанова, още първия път, още когато го качих, го гледах и си направих тази маска. Да реших да ви го покажа и така, но тогава аз не бях си направила канала и просто се снимах и си го качих в Facebook. Ето ме днес, ако искате да видите как може да си направите тази маска с неща в домашни условия, продължавайте да гледате. За целта са ви необходими едно червило, което е червено, няма значение каква марка е, само да не е матово, една очна линия и аз ще използвам молив, за да начертая маската. Едно огледало и мокри кърпи, защото не винаги всичко става от първия път. Започваме с молива да рисуваме и маската. Не знам дали виждате, но съм си очертала маската. Тъй като моливът е много тъмен, затова може би не виждате. И тук съм издигнала много маската, затова малко ще коригираме. Когато си я направих първия път, наистина казват, че не всичко става от първия път, но при мен стана перфектно. Нямаше коригиране, нямаше никакви поправки. Хубавото на това, също като има боите, е, че може да се трият лесно. Ето ви вас. Проблемът при чертаенето на маската е, че не можем да я направим еднаква от двете страни. Тук е малко по-натам, тук е по-насам, но няма никакъв проблем. Просто като я отцветим, няма да се личи. Сега с очната линия ще направим точки тук, по средата и от тази страна. Като тази по средата, както каза и Боби, не се старайте много, защото няма да се получи. Ако мислите, че сте професионалисти, не правете я, няма никакъв проблем.
Също така използвайте очна линия, която не е водоустойчива, защото може да сгрешите нещо и да има нужда от поправка. Знаете, че водоустойчивите гримове не се трият лесно. Направихме и горната точка, сега ще направя и тази отдолу. Бих ви посъветвала, когато правите, ако решите да направите тази маска, да внимавате много, за да ви се получи прекрасно. Моята очна линия не е водоустойчива, както казах преди малко, защото не ми трябва такава. Но ако бъдете на карнавал и трябва да седите много време или почти цяла вечер, цял ден, зависи кога е карнавалът, отгоре минете с водоустойчиво. И започваме да попълваме. Аз почти я попълних. Внимавайте с очната линия, ако все още е мокра, изчакайте да поизсъхне. Също така няма да оставим това око да направо с червилото. Ще размажем леко с пръсти. Просто това не ви го показвам много прецизно, защото всеки може да попълни маската си, заобикаляйки тези черни точки. Все пак са черни и се виждат много добре. Не се притеснявайте, ако излезнете от кръга на маската. За това са ни и кърпичките. Почти сме готови. И виждам, че има... Ето така може да видите и какво се е получило. Както казах, няма да останем така окото. Ще го размажем лекичко и с молива в свивката ще направя едно тъмно
и леко гринче. И отново ще размажа. Ако не искате да цапате четките си, знаете, че и може да ползвате пръстите си. Ами, това е гримът. За акцент аз ще сложа малко червило. За да сме истински червени. Ето това е маската на калинката от калинката и черният котарак. Ако ви харесва тази маска и искате да си я направите, натиснете палче, абонирайте се за канала ми и ми напишете отдолу в коментарите, искате ли някакво видео точно да направя. Аз мисля, че този път не направих много хубаво маската, но както и да е. Също така гледайте и видеото на Боряна Стефанова с тази маска. Всъщност тя ме мотивира. Много ти благодаря, Боби. Чао и до следващото видео.